хиляди непалци и индийци с трудови договори за работа в България и изместват българи и украинци в някои сектори. Защо работодателите имат нужда от работна ръка от другия край на света, ще ни разкаже Юлиан Стоянов. Как си? Добре. Говориш ли български? Да. Малко. Исмал. Откъде си? Да. От 4 месеца непалецът Киран работи като хигиенист. На 5000 км от дома, България вече му е на сърцето. Аз съм българин. В Непал е семейството му. Там са съпругата му и двата му сина. Всеки ден говорят по телефона. My family is... Намасте! Искаш ли семейството ти да дойде тук? Да, но ситуацията сега е трудна. Като си отида в Непал, там ще говорим. Company. Фирмата ми е обещала, че след 3 години ще мога да се върна. Permission me, then I will go. Сега ще отидем в стаята, в рум. Фирмата му го разпределя да отговаря за чистотата в Нова телевизия. Количка, давай. Ето, казвам една дума и той знае какво искам от него. Трябва да отидем да почистим студио. Метла, лопата, парцал и кофа. Трябва да вземеш и да отидем да почистим. Разбрали ме? Да. Браво. Знаеш ли, че ще работиш в телевизия? И на телевизион? Yes. Да, но в Непал такива студия няма. Гледаш ли Нова? Yes. Да. Why not? Ани Чарли, yes. Ани Салич? Yeah. Ники Дойнов? Yes. Да, виждал съм. Марина Цекова? Да, и нея. Допреди няколко месеца животът му в Непал бил коренно различен. Работил е като учител. Като си бил учител на малки или големи деца си преподавал. И малки, и големи. Много предмети преподавах. Сега Михаел е негов мениджър. От началото на годината фирмата й разчита на все повече работници от Непал. Имаме около 30 човека, но чакаме още над 100. В последните години буквално се изнемогва и това така ни наведе на мисълта и на желанието да пристъпиме към чужденци. Михаела твърди, че работниците от чужбина не означава, че са евтина работна ръка. Ако работят на пълен работен ден, получават минимална работна заплата. Но битовите разходи са им покрити. Допълнителните разходи, които са към тях за спането, за страховката, медицинската застраховка. Общо взето максимум е до към 3 човека. Ако е по-голяма стаята, може да са 4, съответно са разделени на мъже, на жени. Киран и в Непал получавал минимална работна заплата, което се равнява на 236 лева. Въпреки по-високият стандарт на живот тук, успява да спестява. Валутата ви е добра, по-висока е от тази в Непал. 1 лев е 72 непалски рупи. 72 rupees Непали. Каквото спестия го пращам в Непал. Непал е много малка страна и е много бедна. Много малко пари изкарваме там, а и няма работа като цяло. И като са ниски заплатите, за това дойдох тук. Масово млади непалци и индийци между 20 и 30 годишна възраст избират България, но пътят до тук не е лесен. Бизнесът апелира документацията да бъде улекотена и да бъде отворено българско консулство в Непал. Те отиват до столицата на Индия и те не могат да смогнат с работа. И този процес е тромав от много време. Той трябва да се промени. Да кажем 6 месеца е достатъчно, за да човек пристигне тук в България. Ние предлагаме курсове на български, които са ни част от цената, работодателя не плаща допълнително. Други залагат на езика на любовта. Не са им чужди човешките желания, те са много екзотични, много красиви. И нашият Киран не е по-назад. Българите са много романтични, много ми харесват. Романтик? Романтични? Имаш ли си любовница? Да? Да. Няма да казвам на жена ти. We won't tell your wife. Тайна. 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 За Събуди се, Юлиан Стоянов.